Към водещите теми от света, жена на 40 години беше извадена под руините в Турция на 170-я час. Акцията се е провела в Газиантеп, а в Адана, където са нашите специални пратеници Запрян Запрянов и Ангел Пешков, тежка техника разчиства след разрухата. Как изглежда обстановката днес? Нека видим. Добър ден от град Адана. Близо седмица след като започна нашата командировка, заедно с колегите Ангел Пешков и Георги Георгиев, решихме да се върнем на мястото, от което тръгнахме към разрушените градове. Това, което веднага ни направи впечатление тук на място и това, което в момента колегата ви показва, е, че на позицията, на която работят багерите, до съвсем скоро се издигаше висока, частично разрушена жилищна постройка. Днес обаче тя е срутена от властите в Турция от съображение за сигурност, като подобни акции бяха подети през последните няколко дни в голяма част от останалите разрушени градове в югоизточна Турция. Страхът обаче продължава да сковава местното население. Още вчера вечерта, когато дойдохме в Адана, видяхме, че малка част от блоковете, които са непокътнати, са обитаеми, тъй като хората се страхуват от нов трус. Буквално няколко минути пък преди нашето включване за новините се срещнахме с местен жител, който работи на около 50 метра от позицията, на която се намираме. Това, което той ни каза, когато ни видя, е първо дали сме гладни и дали искаме чай. Най-важното, което трябва да кажем за хората тук е, че въпреки трагедията, те продължават да отварят сърцата си за околните. Но още от него нека да чуем сега. И вашите сърца са много големи. Много благодаря за помощта на България. Имам магазин за хидрофорни системи. Бях тук при втория трус от над 6 по Рихтер, но оцелях. Оцеля и магазинът. Сега се занимавам с това да оправям водоподаването на хората в Адана. Ходим по приземните етажи. Опасно е, защото може сградите да се срутят над главите ни. Но аз съм готов за този риск. Спасителните акции в цялата югоизточна Турция продължават. Надеждите са, че може да има още живи от руините. Информация на специалния ни пратеник в Турция Запрян Запрянов.